Така, какво става? Време Саран тук и днес играем Майнкрафт в един сървър. Ето му името. Булфун. И днес ще ви покажа колко съм развит в този сървър и той доста съм развит. Опа, излезнах. Това е PvP сървър. Не го знам какво е. 10 секунди трябва почакам. Сега е един момент. Той тук съм. И телефона някой звънеше. Така мога вече да влезна. Така. Сега ще отида в холма си. Да ви го покажа. Разруших. Той се разруши. Някой го е разрушавал де. Така. След 3 секунди съм в холм. Ами това е холмът ми. Шенчовете. Радвайте им се докато можете. Момент да намалят телевизора. Така. Така, това са ми честовете с храни. Не съм читвал за тях, стига сте питали. Ето вижте, тук даже не може да се пишат. Ето не може. Това пак са тук някакви енчове мои. Това ми е всичко дето съм. Това са ми айтамите. Ето имам диаманти. И така раздавам на който искам. Това ми е честа. Това ми е честа с оръжията. Ето ми го и меча, специалния меч. Така, това ви го показах, това ви го показах. Долу горе това е, тук видях скелет. Така, ще вземем това. Тези. Тези на сървъра ми казват, че нямам право да ги имам тези. Аз имам много такива, затова се използвам лапайкор. Не съм го кръщвала аз така. И къща някой всеки път ни разрушава. Това е на Карна Лизър, това е на Краксилър по-скоро. И в момента аз използвам нейния профил и аз не я оправям, защото тя има много повече айтами от нея. Тоест аз се пиша просто Краксилър от стария профил, тя е Карна Лизър вече. Те ще вземе кабасон. Мога да се изкача. Са ми торчовете и за нищо не съм читвал. Диамантите Краксилър ми ги дали някой. Така. Това са тук печките, дето са пълни. Това са само моите. Карна Лизър пак е викам, че е Краксилър. Някой по дяволите ни разруша всеки път къщата. Така сега ще ви покажа горния разрушен етаж. Читваш лайно, който е скелет. Сега ще му даде лък. И с тези ми дадат по много, така че педалки. Не съм го писал аз. И кашибана. Няма ви го чета той. Завърна. Сега ще се взема кабелсона, ще ви покажа следващия етаж, който имаше портал. За жалост той почина. Те бали са с мене, бе. Да, тук имаше портал. Някой още повече е разрушил, така че иначе ще ви покажа в правен вид. Исках най-вече да ви покажа колко сме се развили. И лък. Секундчант, имам 7 левел. И енчантик тейбъл в честа. Тия кошки не съм ги спалвал аз. Ами админа на единият админ на сървъра дойде и почна на матрете. Ето шит, къде ми е? Енчтейбъл.
Еде, пак ми е някъде пред очите, ще ми издигаш очите, аз им го виждам. Трябва да е тука. Вай. Ето. Тя пържоли ще ви покажа как ги печеля. И тъй слагам той. Тъй ще видим най-големия левел, ще е 7. Това са бъгна. 7 левел, да го видим. Мощ 1. Той пак се еба с мен. Чакайте да видим какво ще прави. Така, кошко. What the shit. Тъпе бе, фък. Тук имам също. Имам и такъв меч, но не го ща, защото Кракси върка много да го пазя и аз ще го пазим. Къде сега отиваме спална. Така, само онера на сървър е тук и съм много щастлив. Сега ще го помоля за дъма. Ето, помолих го. Вижте какво прави. По принцип мечът. Ето. Обикновено по толкова спържали ми дава. Ето. Ето така. И така събираме експитата. И после ги раздам пържолите, на който му трябват. Сега ще килна ето и зомби. Ей, fuck you. Вижте, като са боснат в мене също умират. Забравих да ви кажа. Отдавна не съм играл с клатени приходени, така че... Фък. В принцип игра на английски. Но си го бях направил заради нещо. Папа и курс, това не съм го правил аз. Това всичкото крак се върни. Отдаде и деманите и така нататък. Пък повечето неща аз съм си ги събирал. Сега не ми се ходи в ада, защото не знам къде ще ма спални. Той прасе винаги стои там. Ма дразни. Дидим. Чакайте да предложа нещо. Паяк ще ми даде много... това, въжета. Я ще пишки. Сега си го дам и в... Мераба, Артик, насъл съм. Мераба, Артик, насъл съм. What the fuck, той не го знаех. Значи, като направя тъй. Имам супер онера на сървъра. Така ще му дам малко дъма. Да се радва момченцето. В това сам да тръгне да ма би. Какво стана? Скоро ми се чу момченци тук. What сега няма излизане. Дам, нали? Няма. Така. Така сега имам нов ръв в Skype. Тъй. Сега ще напиша нещо. Така, сега се запознах с нов човек. Сега ще му напиша. В кой клас си, приятел? Ебам се. Тъй пак. Не си за мен. Тъй не си за мен. Аз съм малък още. И почва се направя да не ми звъни. Така пак ми е писал този.
Тъй. Ще дам IP в описанието. И гледам да не става много дълъг. И дидито сега ще ми пише ли бе? Ама бе, не бързо, аз трябва да си слагам каската. Очем хома. О, знаете ли колко го искам той? Кара да... Мани се. Да си остава там. Те е едно по едно. Те е малко тъпичко. Така ще направя, за да мога да бързо. Ах, фук бе. Абе си остава поне едно и тъй. Мисля, че ще му направят админ и съм много щастлив. Уипи, аз съм щастливецът. Опа. А, той ми занимай, бе. Аре бе, диди, чакайте малко. What the fuck? Дидито сега ще ма бамни. Къде е дидито? Сега трябва да са тъпа, не? А, това е другия админ. Това е админа. Дидито е онера. Хело, приятелю. Ние бяхме приятели с тебе. Не, че бе, манис. Той избяга. Той са лефна. От тук аз имам нещо на връзка. PvP. Наш. Жената бяга. Гледай го жената. Не знам с какво ще бил. От един удар, да знаете, той ще умре. Видяхте ли? No. Ще добавя малко от мене. Сега, че толкова чака са. Аре пак. Чакай. Сега ще му дам един диамант. Аз съм кирлив от диаманти, така че няма да се пресънявам да му дам. Опа, тук ми е храната. Абе, деба, нещо. Не, повече ми дам, ай се. Не фървам. Айде, ще сам. И ще приемам тъпаца за ето. Кой се телепортва до мене? Значи. Хей, бързо при диамантите.
лак. Няколко иска да влиза в този сервер. Бих му дал дъма на много по-малко от него. Поне 5-6. Не, толкова ще ви дам, да. Има и Warp Jump ТП. Аз играя в друг сервер Jump. Правя паркур. Ако знаете кое. Hello. Hello, guys. Аре пак PvP чак се. И сега да го скъсам този път. Това път ще му оставите ми, те пак ще го бия, като че и си ги вземи. Сега да ми напишеш дома. Дома ма пишки. Опа, да. Нашите приятели са, като му го дам, ето гледайте, това е не читване, това съм го на... не. Ма чакай да ти отида. Чек. Абе, ще му гониш на там втори левел. Ако да му се продавам. Нали тук сложих? Те, бе. Той. Че съм умен. Тук бостон. Не, ще му дам един е такъв, бе. Няма да е развален, ще му дам. Спаун, опа, оп. Чакайте да опитам да убия една кокошка. О, what the fuck, бе, това колко? Къде си ма? Не. Спаун, мога да му го дам, аз ще го убия от един път, така че няма проблем. Тъйде. Това е тъпо, бе. Абе, газарин, къде избяга, бе? Чакай, аз ще го бия с бронята ми. Аре. Къде са моите мити? Аз съм много добър. Какво искаш? Няма ги айтемите, аз не... О, експито! Експито, поза мене! Абе, газарин! Знаеш кой биш, че сега ти бия едни? Пак ли искаш, бе? Пак ли да те победя? Оф, това много знае, бе. Абе. Няма. Бедното момченце. Оф! Ти се пи. Това админ ли, бе? Абе, Диди, плиз, искам да съм админ.
Крипър, крипър. Тъшак. Това ще ви се ръпържоли тя. Уебе. Мисля пиди. Не съм спалме, тъй. Ди. О, фък, пак ли се праснах, бе? Кажи, че си тук. Сега ги почвам всичките. Абе, така съм брат бъде. Той ми пусна рано, бе. Чакай да си изкарам лъка. Калчам хома. Аре, бе, плиза, диди. Абе, фук. Зарче форвет, лаги да знам. Взимаме инчлука. И къде са ми стрелите? Самокатите съм ги изразходвали, нали? Да. Да, нали? Лоша работа. Ще киля с бронята, бе, кога да направя аз? О, ма га, но ти ма е бе. Картоф. Къде е това мишкин, бе? Да, бе, къде е това, бе? О, това е сенч лък. Езве, взех ли му го? Ей, та пак. Какво стана вас всичките, бе? Как се учим да продавам стърлялите. Диди, искам така мисля след малко да приключвам. Само да напиша на Диди нещо. Само напиши я. Тъй. Я бъде там. Трима късам точно. Значи да се не ви в прасето лева. Има. О, няма, чакайте да видим. Не знам. Еба майка. Абе, мисля той да е. Ще взема стрелите, бе. Пазарни. Значи, той ще. Тъй. F5, F5. Значи аз бях мистер Лайм, вие бяхте моите лъвове. Това беше от мен. Чао.